Едно, две, три, завъртане. Пет, шест, седем, дръпване. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, изтегляме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, бутаме. Два, три, четири, завъртаме към нас. И едно, две, три, четири, пет, шест, седем. И едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три и четири. 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Раз. Музика. Мия, мия.